Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Мамо! Да? Изгубих си телефона! Къде го изгубиме, маме? Мамо, аз ако знаех къде... Мале, тъй като стане... А той направо си тръгна горкия. Не знам за вас, но аз лично съм получавал много такива въпроси и винаги съм се чудил как да им отговоря. Яйце. Какво ще го направиш? Чупиш му едната страна. Окей. После другата. Защо? Какво се опитва да направи този човек? What? Това трябва да го пробвам някой път. Сине, ще пускам пералнята. Имаш ли нещо бяло? Да, задният джоб на дънките остана малко от събота. Да. Сине, ще... Мале, когато сам си издадеш. Това боя ли трябва да бъде? Какво трябва да бъде? Май шоколад. Оу, вече се досещам какво следва. Брат? Да, ще ми донесеш ли туалетна хартия, че свършила? Ей, тя. Това трябва и аз да го направя някой път. Кой той? Какво ти? Ужасно гласа си, бе! По случай започването на училището, искам да ви покажа една малка сметка, която показва как се чувствах аз в училище. Учих я да видим. Дни в седмицата. Имах по 6 занимателни часа на ден. Общия брой прекарани часове в училището от сутрин до следобед са 7 часа. Това е умножено по 2, защото имаме 2 срока, е равно на хел. Така се чувствах, като фада. Мале, много добро! Та-ра-да-дам, хел. А вие хора, как се чувствате в училище? Напишете долу в коментарите. Най-тъпите въпроси, дед мой да ти зададе някой. Ало, бебче, направо като съм долу пред вас, ще ми битна с класова да слезаш. С колата ли ще дойдеш? Нема! Ще дойда направо само с класова! Станам сутринта, чувам при майка ми. Добро утро, мамо. И тя така... Добро утро, маме, стана ли? Нема! Не. Просто върви на сън! И тя е много странна понякога. Миличка, ще ми свариш ли 5 яйца, Даян? За колко време ще свари едно яйце? За около 7 минути. Ами 5 яйца? А, сяде! Разхождам се такъв навънка с кучето и... Ох, че е сладко! На колко години е? Ами той тък му направи 3 месеца, още няма година. Ама защо? Изчезвам! Изчезвам! На работа съм да взема поръчка на масата и клиента ми вика... Извиняй, може ли само да ми кажеш кой има в сандвича с шунка и кашкавал? Напуска! Си. А, направо напуска! Има и сервитьори, които не знаят какво става. Добър ден, може ли да ми донесеш и ни крилца? Да, разбира се, господине, пилишки ли желаете да бъдат? Не, братле, дай ми конски. Най-тъпите въпроси, дед мой! Ох! Няма клип на тоя пич, на който да не съм се смял просто. Какво имаме тук? Той си говори по телефона. А! Защо го удари? Дъската се щупи! Вау! Още една дъска? Мале, тоя пич е скала направо! А! Това си тръгна, отказа се! Значи аз съм най-голямото психопатенце и слагам ръката... Психопатенце, окей! Слага си ръката в мравуняк! Лазете ме, гадове, лазете ме! What? Защо? Аз съм най-голямото психопатенце... Не знам за вас, хора, но аз лично много мразя нещо да ме лази и ако толкова много мравки ме полазят наведнъж, направо ще откача! Машата ни работи, май! О, боже мой! Ау! Хе-хе!
Еми така е като си русичка. Какво прави този? Защо си маха веждите? Вау, окей. Този го признавам за психопат. Майко! Отворете полиция! Ма ние не сме викали полиция! Полиция, отворете! Ние викахме проститутки! Да! Отворете полиция, съседите ни извикаха! Съседите са извикали! Като са викали съседите, те да си ма плющят! Какво прави този? Оооо! Това му се е получило много яко! И после бърже! Оу! Подобно нещо съм гледал. А, лад, завря го в стената! Сега като види, че не му зарежда, а... Окей. Какво си ти? Майко мила! Аз сега може ли, но Какво? Кока-кола! Боже мой! Какво казахте, че не ми чух? Кафе, май! А сега може ли но Накрая си поръча кафе и го напсува дори. Добре, този път оцеля. Не и този! Замина си! Ай, за малко да го удари. Шегичка с паяци в зърнена закуска. Ау, това няма да свърши добре, сигурен съм. Да видим. Взима си закуската. Айди млякото. Мале. Мале, как го обърна накрая! На това не му ли мина молота вече? Оле, мале! Замина кръка! Окей! Ау! Това залепна като дъвка! Какъв прекрасен завършек само! Този ще прави къпкейк с балон. Добре, прекрасна идея. Ау, и пръчици. Този играе Fortnite, окей. Ау! Върват си двама. Чакай, какво стана? Аз не видях, мигнах. Удари го с кръка! Леле, майко! Какво ще прави този? Пълни балон с крем за бръснене. Лепи го над някаква плъзгаща се врата. Окей, ау! Това ще бъде гадно! Йоу! Имаме обикновено яйце и шоколадово яйце. Какво ще направи тази? Добавя още шоколад. Въй! Вау! Ще намажи това за шоколад. Оу! Тя го направи като това преди малко, само че с яйце. Ай! Това може би ще бъде по-гадно. Отхапва си. Колко е вкусно. Да видим на тази колко ще е обаче. По реакцията разбрахме колко и беше. Когато отидеш на фризьор. Добре, тази идея ми харесва. Много яко се е получила. О, какво е сладко. Погледнете го като пухче. Ай! Ха-ха-ха! Сладурче! Бежична мишка. И какво?
Включва я в лаптопа. Този си гледа клипове. Спрямо клипа. Мале! Това е много добро! Ама го видя на края! Това нещо, ако го направите от по-голямо разстояние, така че да не се виждате и някой не види, че е вкарана безжична мишка, може да му изкарате акъла. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!